Благодаря ви, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми заместник-кмет, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми граждани, уважаеми дами и господа! Днес е представено пред нас предложение, което, макар и вероятно продиктувано от добри намерения, предизвиква сериозни притеснения. Както се казва често, пътя към ада е осят с добри намерения. В конкретния случай имаме прекрасно предложение и обществена подкрепа, която рискува да бъде компрометирана поради лошата практика по отношение на организацията на самия процес. Моето притеснение е пряко свързано с пазарната стойност на конкретната поръчка. При анализ на представените документи, за съжаление, се наблюдават сериозни отклонения, които следва да бъдат отстранени незабавно. В противен случай в обществото отново ще остане онова неприятно чувство за наличие на злоупотреби и непрозрачност, което естествено ще подкопае доверието в местната власт. Нека да бъдем пределно ясни. Когато се предлага нещо за решение от Общински съвет, абсолютно задължително да е законосъобразно и безупречно. В това предложение, макар че има някои несъответствия, които могат да бъдат преодоляни, съществуват сериозни отклонения по отношение на неговото остойностяване. Моите притеснения са свързани с следното. Става въпрос за прозрачност и конкуренция. Събирани са оферти. 4 оферти. Във връзка с пазарното проучване. За мое голямо съжаление, от тук нататък започват парадоксите. Нито една от тези фирми не е в топ 100 на строителните компании в България. Да речем, това е допустимо. Законът не налага ограничения. По-нататък продължаваме. Една от компаниите, която е дала оферта, целият оборот от момента на създаването до момента на съществуването е под 5 милиона, който е тежък проблем. Другата фирма, оборотът е под 1 милион, който е тежък проблем. Другите две компании, да предположим хипотетично, че община Пловдив има сериозна практика с тях, въпреки че не се ползва с добра репутация в обществото. Но да продължим нататък. Когато се говори за такъв тип строителство, предполагам всички колеги са наясно, че дадените строителни компании трябва да имат защитена определена категория строителство в ЗУТ-а, както и да бъдат регистрирани в камерите на строителите. Моята голяма изненада е, че едната от компаниите изобщо не фигурира в регистъра на камерата на строителите. Тя няма защитена категория. Не може да искаш от компании, които нямат нужната квалификация, опит, оборот в изграждането на тия обекти, да дават оферти. Това е недопустимо и е свързано с прозрачност в ЗОП-а, което е не само и незаконосъобразно. Нека, колеги, уважаеми колеги, това е недопустим подход, когато става въпрос за толкова обществено значим проект. Подобни практики не само, че опорочават и компрометират съответната обществена поръчка, но те и нанасят тежък удар върху авторитета на Общинския съвет и общинската администрация. В тази насока аз предлагам това предложение да бъде незабавно оттеглено. Да бъде направено ново остойностяване от компании, които имат необходимия опит, регистрация, обороти и друго. Ще дам малък пример от самите оферти. Понеже си позволих да направя паралелни оферти, паралелно пазарно проучване. Само 2 пера, за да не занимавам широката общественост. По отношение на кофража, цената, която е дадена, е над 70 лева на квадратен метър. Това е подигравка. В момента най-високата цена, която са ми дали пред тази оферта, е 55 лева. Втора оферта става въпрос за арматурата. За купуване, доставка и връзване на арматурата. Цената, която са дали, е над 5 лева и 10 стотинки. Срамота, по-висока цена от 3 лева и 10 стотинки никой не даде при паралелното ни проучване, но тук ще спра. Уважаеми колеги, това предложение трябва да се върне за ново остойностяване, защото ние днес сме длъжни да защитим, да покажем на обществото, че защитаваме обществения интерес и да гарантираме, че всеки лев ще бъде изразходван законосъобразно, ефективно и прозрачно. Благодаря ви.